Как да манифестираме лесно и да получаваме това, което желаем, използвайки закона за привличането в няколко стъпки. Аз съм Стоянка Филина и съм автор на книгата 21 вълшебни стъпки до твоята мечта. Добре дошли на моя канал. Не забравяйте да се абонирате, защото аз съм тук, за да ви помогна да подобрите живота си към още по-добро. Благодаря ви! Скъпи читатели, скъпи приятели, днес искам да споделя с вас някои стъпки, с които можете да направите вашето манифестиране и привличането на това, което искате да дойде в живота ви по-лесно и съответно да живеете животът, за който мечтаете. Аз го използвам в своето ежедневие и съм видяла неколкократно, че това работи. Затова искам да го споделя с вас абсолютно безплатно днес на канала, за да може повечето хора да живеят живота на своите мечти. Скъпи приятели, много хора започват да манифестират, да изискват от вселената и в един момент казват: не, това не работи, аз се отказвам, защото това са глупости, не мога да го направя. Можете, всеки може да го направи. Само че се изисква повече упоритост и дисциплина. Запомнете, че каквото излъчвате към Вселената, това и получавате, и това важи и за позитивните утвърждения, и за негативните. И в двата случая Вселената работи. Това, което е заключено във вашето подсъзнание, това всъщност излъчвате към Вселената и затова го и получавате. Ако вие имате много страхове, съмнения, това несъмнено се отразява и във вашия живот, защото вие го излъчвате подсъзнателно към Вселената и вие получавате много повече от това. Какво да направите? Начинът е да изчистите вашето подсъзнание от тези страхове и съмнения, защото те са блокажи, които не ви позволяват да живеете живота на своите мечти. Как да го направите? Като повишите вибрациите си с позитивни утвърждения, които четете или които казвате всеки ден. Примерно сутрин за 5 минути пред огледалото. Или за 2 минути след събуждане. Или вечер 5 минути преди да заспите. Позитивните утвърждения са нещо, което ще помогне на подсъзнанието да изчисти вашите страхове и съмнения, тревоги, безпокойства и ще ви позволи да привлечете повече позитивни, повече положителни хора, повече положителни събития, възможности във вашия живот. Много е лесно и съвсем елементарно. Положителни утвърждения могат да бъдат намерени в интернет мрежата, можете да ги видите и в моите книги. 7 лесни стъпки за сбъдване на желание или пък другата е 21 вълшебни стъпки до твоята мечта. Можете да ги намерите навсякъде онлайн в мрежата, можете да ги закупите. Ако не можете да ги намерите, пишете ми, ще ви помогна за това. Позитивните утвърждения са много важна част от нашия живот. Следващото нещо, на което да обърнете внимание, е вашето ясно намерение. Какво всъщност искате? Седнете и го напишете на един лист. Напишете го ясно и конкретно, за да може и едно дете, което е на 3-4 години, да го разбере. Защото Вселената е част от нас. Ние сме част от Вселената всъщност и така си взаимодействаме. Всеки един от нас е една малка Вселена. Но ако вие нямате ясно намерение към Вселената, тя няма да ви разбере. Намерение от типа: аз не искам да съм нещастна, аз не искам да съм бедна и така нататък, са намерения, които не са ясни за Вселената. Намерение като: аз искам нова къща, е ясно, но не е конкретно. Колко стаи е тази къща, къде се намира, каква квадратура, каква е цената, проверили ли сте, видяли ли сте. Това вече е ясно намерение за вашата нова къща.
Така че, писането на ясно намерение и то върху лист хартия е много важно, защото така по този начин вие помагате на ума, на вашето подсъзнание да види ясно това, което искате. Вие го изразявате и го излъчвате по този начин към Вселената. Много е важно да сте благодарни. Благодарността е вибрация, която ще усили вашето манифестиране. Така че бъдете благодарни за това, което имате и за това, което ще имате. Бъдете благодарни за това, което искате, а не за това, което не искате. Аз препоръчвам писането на дневник на благодарността. Това е много важна стъпка при манифестирането и задействане на самия процес. 100 дни е много добро време за писане на благодарности всеки ден. Благодарности за това, което се е случило към вас през деня, благодарности за това, което се е случило на другите. Много силно, много важно упражнение, което безспорно ще привлече успеха и изобилието във вашия живот. Значи, веднъж, когато вече сте изчистили подсъзнанието си от своите негативни убеждения, когато вече имате ясното съзнание какво искате, определили сте и сте го написали в сегашно време, е написано намерението, другият момент е да приложите своята благодарност към това, което се случва на вас, към това, което имате, това, което се случва на останалите, и да насочите фокуса към това, което имате до този момент, защото, нека си го кажем, вие цял живот не сте живяли с това, което имате сега. И със сигурност сега имате повече, отколкото преди. Ако имате по-малко от преди, това означава, че вие със сигурност не вървите по своя път, по своя правилен път. И е време за вашето осъзнаване. Защото не сте ли осъзнати, не сте ли хора, които да вървят по правилния път и да привличат в живота си това, което искат, то вие със сигурност ще се погубите. Помислете още днес върху това нещо. Къде се намирате? Това са някои от моите тайни, използвайки закона за привличането и правейки манифестирането много по-лесен процес, за да получите, за да привлечете в живота си това, което искате и това, за което мечтаете. Скъпи приятели, пожелавам ви един прекрасен вълшебен ден, защото вие го заслужавате абсолютно. Чао, чао!